И към тема извън политиката, която днес обаче вълнува много хора, особено меломаните. Българската публика очаква всеки момент Ед Ширан да излезе на грандиозната сцена в София. 66 000 души са на шоуто на британската звезда на националния стадион. Там са и феновете на изпълнителя от цял свят. Още за атмосферата ще научим сега от нашия репортер Айше Сали. Айше, здравей! Здравейте! Броени минути остават до излизането на Ед Ширан на сцената. Дъждът не плаши всички негови фенове, които в момента са на стадиона, както каза и ти, близо 66 000. Можем да чуем аплодисментите и виковете, с които те го приканват да излезе на сцената. Без съмнение, това е едно от най-големите музикални събития в България. Ако говорим в цифри, Ед Ширан пристигна тук с 80 тира техника. 4000 души бяха ангажирани за самия концерт, а сцената, която виждате зад мен, е 360 градусова. Едно момче, чийто живот всъщност е бил изпълнен с обрати, впечатлява неговите фенове. Момче, което в началото на живота си може би е било невзрачно, а днес е сред най-разпознаваемите музиканти. Момче, което в началото на своя път е имало финансови проблеми, в момента е един от най-богатите музиканти. Музикант, който започва своята кариера с акустична китара, за да я пренесе на сцената с завладяваща техника и с впечатляващо шоу. Това впечатли днес и неговите фенове, които още от 4 часа образуваха дълга опашка, за да влязат. Ето какво разказаха те днес пред нашата камера. Една от най-запалените фенки на Ед Ширан чакаше на входа на националния стадион от 9 сутринта. Защо толкова рано? Ами защото не бях сигурен дали няма да се изсипят хора още от много по-рано. И реших, че аз съм сред тях. Нямаше никой. Бях първа, да. Защо с такова нетърпение очаквате този концерт? Ами защото съм фен от самото начало. Той е един от първите артисти, които започнах да слушам активно, започнах да следя целите албуми. Радна ме с това, че той създава музиката на момента. Абсолютно всичко при него, особено в началото, беше акустично. Други са дошли тук специално от Куба. Очаквам тази вечер да чуя всичките си любими песни. Ако имах възможност да разговарям с него, бих му казала, че наистина много харесвам неговите песни и че съм много щастлива, че съм тук. Чужденци, които живеят в България, също не пропуснаха музикалното събитие. Ние купихме билет преди... Една година даже. Да, повече, да. Не знам, никъде там. Октомври. Моя син купи доста време и просто харесваме и идваме, да. Коя е вашата любима песен на Ед Ширан? Perfect. Perfect photograph. Think out loud. Какво очаквате да видите тази вечер? Всички хубави песнички, които обичам. Сигурно ще има хубави моменти, ще има много впечатлящи преживяване. И лично така. Него, нали, да видим на уши. Концертът започна с изпълнение на Михаела Филева, която Ед Ширан избра да бъде неговата подгряваща звезда в София. И ето, вече той е на сцената, а публиката избухна и го посрещна с аплодисменти. Чувате ги и в момента. А как премина концерта и каква беше атмосферата? Очаквайте нашият репортаж утре в емисиите. Айше Сали за голямото музикално събитие днес, концерта на Ед Ширан в София.